Иванчо се връщал от работа и Марийка го посрещала със следната вест. По новините казаха, че за да се увеличи приръста на населението, държавата дава на всяко многодетно семейство с 5 деца апартамент, 7-местна кола и 100 000 лева безвъзмездна помощ. Ние имаме 4, а ти нали имаше едно дете от някаква твоя любовница, дето все те притеснява за пари и не иска да го гледа. Иди и си го прибери. Така ще спечелим. Иванчо веднага хупнал, прибира се след няколко часа и води сина си. А вкъщи само Марийка. Къде са децата? Къде са? С това постановление всички се пошторели. Един полицай са такъв се прибира от тежка смяна, ама яко скапан, изморен жестоко. Такъв с 300 зора си сваля униформата и я да прекрачи такъв да влезе в спалнята, отваря и жена му такава изкача и вика: скъпи, нали ме обичаш много? Ай, по-добре направо ти иди до магазина отзад зад блока, вземи нещо уискинки да се почерпиме и да видиш после какво ще ти покажа в леглото. Оня събрал с 300 зора такъв сили, облекал пак униформата, отива в магазинчето, продавача го гледа и му вика: Копши, какво става? Ти да не си сменил нещо професията, бе? Не, бе, що? Ти луд ли си? Добре, бе, а каква е тази пожарникарска униформа тогава, бе? Майката на Марийка била много консервативна жена. Една вечер Марийка много се примолила да излезе с Иванчо, който отдавна искал да бъде с нея. След много молби, майката се съгласила, но и казала: внимавай какво правите. Умната. Да не ти е за последно. Дошъл Иванчо, взел я, отишли на дискотека и изкарали страхотно. Тръгнал после да я изпраща, понеже адски много я искал, и отбил колата встрани от пътя. А тя оплашена започнала да му се жалва. Моля те, айде друг път. Майка, ако разбереш, ще ме убие. Не се притеснявай, Марийке. Аз имам изпитан метод и никой няма да разбере. Ама аз и без това съм девствена. Мама, ако ме заведе на гинеколог, както прави всяка сряда, ще ме убие. Казвам ти, точно там е изпитаният метод. Като свършим, ще ти сложа гумено уплътнение от бирата и няма никой да разбере, че си отворена. Какво да прави Марийка? Съгласила се е. Станало каквото станало. На следващия ден майката, усъмнена в непорочността на дъщеря си, и е хванала рано за ръка и я замъкнала към гинеколога. Влезли вътре и майката казала: докторе, искам обстоен преглед на дъщеря ми, да видим дали е девствена. Гледал доктора, гледал, отляво, отдясно, отвътре обикалял, почесвал се и накрая накарал да се облече. Майката не дочакала и влязла. Казвай, докторе, какво е положението? Абе, тя, че е девствена е. Ама чак и срок на годност да има. 16-годишната Марийка казва на майка си: мамо, не знам какво да правя. Когато съм с Иванчо в парка и съм седнала в скута му, започвам да си мисля, че той е алкохолик. Някаква бутилка от панталона му все ми се навира между краката. Та затова се чудя дали да се оженя за него. Ожени се, миличка, ожени се. Защото аз цял живот с баща ти върху някаква ампулка прекарах. На магистралата катастрофирал камион с яйца. Полицейска кола дошла веднага на местопроизшествието и единият полицай звъннал на бърза помощ и казал: Тук един на магистралата си е струшил яйцата. А органа къде е? Ами, органа на телефона.
Един ревнив мъж звъни 50 пъти, докато жена му е на зъболекар, и на 51-я зъболекарът вдига телефона и казва: Свършвам, плюе и тръгва. Инструктор пита курсистка блондинка: Какво става, когато вдигнете десния крак от педала? Отнемам газ. А левия? Отпускам съединителя. А като вдигнете и двата? Вземам си изпита. След сватбата, младоженката дотичва в дома на майка си и още от вратата започва: Мамо, имам 3 новини. Ужасна, кошмарна и радостна. Първо ужасната. Представяш ли си? Намерих таен дневник на мъжа ми с пълен списък на жените, с които е спал. Всяка оценена по 10-балната система. Ужас! Бръсник, извратаняк. Ох, усещах го. Аз усещах го. Аз ти казвах, че не трябва да се занимаваш с това. Да, но най-големия кошмар е, че всички дати на изневерите му са след нашата сватба. Гад мръсна. Не сте наситен. Аз ти казах. Не трябваше да се фащаш това. Само не разбирам на какво успя да се зарадваш. Ха-ха-ха. Ами аз имам 9 точки, кака 8, а ти само 5. Един мъж пита жена си: Жена, ти с какво ги пареш тези мои гащи? Ами с прах за пране. А слагаш ли още нещо? Да, омекотител. Що питаш? Абе, гледам аз това е моя, от ден на ден все по-мек става. Сега един полицай се прибирал вкъщи от работа и заварва жена си гола. Изпаднал в недоумение, я пита: Скъпа, прибрах се. Ти защо си гола? Ами няма какво да обека. Глупости. Я да отворим гардероба и да ти преброим роклите. 1, 2, 3, 4. Здрасти, Жоре. 5, 6, 7. Жена, мисля си как се търкалят годините. Имам си дом, вила, 2 коли и 2 деца. А помниш ли едно време? Живеехме на квартира, карахме колела и парите все не стигаха, но пък всяка вечер си лягах с 20 годишна. Ти си легни с някоя 20 годишна и ще видиш как ще ти се върнат и квартирата, и колелото, и безпаричието. Млад инженер обяснява на приятел: Пич, трябва да си намерят трифазна жена. Какво пък е това? Ами и какво? В кухнята домакиня, в леглото мръсница, на гости красавица. Година по-късно се срещат. Намери ли? Намерих. Ама има малък проблем. И какъв е той? Ами разбъркани са и фазите. В кухнята е красавица, в леглото домакиня, на гости е мръсница. Един автобус тръгва от спирката, а след него с невероятна скорост тича мъж, който с предно салто прескача пречещите пред него коли. От смешната гледка пътниците в автобуса се заливат от смях, а една млада мадама го базика и му вика: Хей, пич! Ако прескочиш и камиона, ще се напикаем от смях. Абе, вие ще се насерете, като разберете, че аз съм шофьора. Иванчо, ти какъв искаш да станеш като поръснеш? Искам да стана милионер, госпожо. Да си хвана една кучка, по цял ден да я возя на Ферарито, да я разхождам с яхтата, да й купувам скъпи подаръци. Достатъчно, Иванчо. Ти, Марийке, каква искаш да станеш, като поръснеш?
Аз, госпожо, искам да съм кучката на Иванчо. Хайде, Марийке, да отвориш борсата, че курса се вдигна. Стига, бе, Иванчо. Кое време е? Борсата вече е в почивка. На сутринта. Хайде, Иванчо, събуди се, че борсата се отваря. Марийке, курса вече падна. След нощната ръчна разпродажба. Кажете ми едно нещо, което харесвате в мене и аз ще ви кажа какви ще станете като пораснете. Госпожо, косата много ми харесва. Браво, Кирчо, ти ще станеш фризьор според мен. Госпожо, усмивката ви е уникална. Браво, Митко, ти според мен ще станеш зъболекар. Госпожо, аз като ви гледам, май млекар ще стана. В Иванчо звъннал телефона. И някакъв човек попитал. Иванчо, ти ли си? Да, аз съм. Я извикай майка си. Мама я няма. Къде е? В банята. Тогава извикай татко си. Тате също го няма. И той в банята. А дали скоро ще излязат оттам? Не. Защо мислиш така? Ами защото преди малко тате ми поиска вазелин, а сега гледам, че ми го няма лепилото. Една нощ малкият Иванчо се събудил от странен шум в спалнята на родителите му, влязъл в стаята и попитал. Мамо, какво правите с тати, че се събудих и не мога да заспя? Скачам върху корема на баща ти, за да му спадне. Няма смисъл, мамо. Винаги когато те няма вкъщи, кумшейката идва и пак му го надува. Един мъж, докато правил любов с гаджето си, решил да го попита. Бебче, така да пресметнем разходите. Бременността, храна, детски дрежки, памперси, после училище, евентуално и студент. Добре, убеди ме. Давай отзад. Сега една жена ръжала кръстословица и понеже не можела да намери отговора на един въпрос, попитала своя приятел. Мили, какво и трябва на една жена, за да е щастлива? Внимание, любов, цветя. Не се връзва. Има място само за 3 букви. Сега, някаква жена трябвало да замине командировка, но мъжът я не я пускал, защото знал, че ще му изневери и заявил. Не може. Ама защо? Защото там ще ми изневериш. Няма, кълна се. Добре, ще те пусна, но за всеки случай ще ти нарисувам на корема един трактор. Ако има много търкане по корема, тракторът ще се изтрие и това ще значи, че си ми изневерила. Добре. Мъжът нарисувал един трактор на корема и тя заминала. Там обаче, след като приключили със служебните задължения, решили да разпуснат в бара на хотела и тя не се издържала и изневерила с някакъв местен мачо. Естествено, заради любовните изпълнения трактора на корема се изтрил. Ами сега какво ще правим? Не бой се. Имам един приятел художник. Той ще ти нарисува нов трактор. Отишли при художника, обяснили му за какво става дума и той започнал да разпитва за подробности жената. От ауспуха излизаше ли дим? Не помня. Май излизаше дим. Добре, ще нарисувам дим. А в кабината на трактор имаше ли шофьор? Ау, не помня. Май имаше. Добре, ще нарисувам и шофьор. Щом се прибрала при мъжа си, вдигнала си тениската и гордо му заявила. Ето виж, трактора е тук. Не съм ти изневерявала. Мъжът внимателно разгледал трактора и казал. Аре, стига бе. Не стига, че са те скъсали, ами и трактора са успели да запалят и да го подкарат.